Здравейте машини, здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което в 1 часа и 43 минути през нощта за първ път от може би над година и половина записвам, има комар между другото през декември месец или нещо подобно, записвам гейминг видео. Това е Dead Side. Това е игра, която много хора сравняват с Escape from Tarkov. Всъщност, нека да видим за какво става въпрос. Искам да вляза в сървър. Ще влезем в 6-тия сървър. И сега трябва да създам герой. Кой да избера? Няма голямо значение. Да прича малко на маймунка. Ето този господин тежко брадате, космат. И би трябвало да влезем. Буквално това е първия път, в който влизам да играя играта. Вау. И по принцип не знам какво да очаквам. Нямам абсолютно никаква идея. Има ли мап? Има мап. Мога да отида на там. В принцип има voice chat, но както може би си представяте, аз voice chat в момента едва ли ще използвам. Всъщност би следвало да използвам voice chat, но имам малък проблем с аудиото от основния ми компютър. Малко е дълга история, разказал съм го многократно на стрима. Току-що шреднахме някакъв плат. Това е като Дейзи, реално. Доколкото всъщност мога да разбера. Значи това прилича на Дейзи. Имам нова мисия. Каква мисия? Какво? Нямам абсолютно никаква идея. Дейзи също не съм я играл. Нямам абсолютно... Не мога да взема. Може би ще дойда до тука. Като цяло, да. Но доста хора, които цъкат Тарков, започнаха да цъкат Dead Side. Аз реших да я пробвам. Но... освен че от този сървър има много пистолети. То може да се крафтва. То може да се крафтва. О, боже мой. Значи трябва ни медицин, трябва ни роуп, трябва ни въже. Значи разбрахме, трябва да ни въже. Което означава, че трябва да... бейби, нямам... Тая пушката мога да я взема. Надявам се да мога, да. Има два в цевта. Туалетната. Човек, има 50 BMG в туалетната. Смисъл, това ако не се развива в Америка, Димитър да не се казва. Имам идея, между другото, колко силен... Не знаете, плюете си в пазвата като What the fuck? Графиката всъщност не е толкова лоша. Просто че ми... Естествено. What? В смисъл... Защо? Буквално хората седат и кампат. В смисъл, те кампат.
Така. Тук не можем. Ами къде можем да отидем? Тук надолу. Тук надолу принципно това прилича на милитари нещо. Аз тичам като някакъв пълен идиот. Шанса да умре е доста голям. Не ми каже, че това мога да го карам. Не ми каже, че това мога да го карам. Не ми прилича на нещо, което мога да карам. А това прилича на милитари комп. Това прилича на милитари комп. No. Добре, нещо ме стреля от някъде. Разбрахме, че има хора, т.е. AI. Но дето не мога да... Водата изглежда супер пикселизирана между другото. Но както казах, Early Access. Чуми се от тук. Звуците в играта меко казано не ми харесват. Иначе птичките са много яки. Виждате ли го? Виждате ли го това? Чага. Бро. Едва ли ще оцеля нещо. Най-вероятно ще му убият и ще свърша видеото. Но... Ага. AI-а в тази игра е скандален. Това разбрахме. На 60 кръв съм. Боксовете са инсейн. Мислех си, че просто ще седна, нали, ще пообиколя, ще пострелям някакви хора. Но се оказва, че дори в празен сървър не мога да се оправя. Тоест в тия military compounds аз нищо не мога да правя, така ли? Ще влезна на баши бузук. Това е Hunter Vest. Ами, освен да... Те май не могат да ме убият. Единия е... Знаете ли какво ще направя? Да бъда легендарен. Те ме фланкват, what? Let's go! Let's go! Let's go! Убих някой! Естествено, сега ще му убият. Не го виждам. Да. Holy fucking shit, man!
О, шит! А тия AI е абсолютно дебилен. Умря. Добре. What the... Добре. Сега ще сложим Адидаса. Опа. Тук има някой. Ще ми пръсна главата най-вероятно. Ами, мисля, че ще следва продължение на това нещо. Кажете ми, ако искате да видите продължението. Не. Благодаря ви, че гледахте видеото. Ако сте харесали видеото, ударете един лайк, аз си тръгвам. Благодаря. Не. I'm out. Peace.